Изпълнител, ръцете упрени в земята. Шутер, are you ready? Ready. Stand by. Време! 4-4-6! Това беше последното упражнение от днешното състезание T-Class Light. Упражнението беше Long Range на 300 метра, намаляващи гонгове от 20 до 5 см, 5 гонга, които трябва да се ударят за ограничено време с хит фактор. Упражнението не е много лесно, въпреки че дистанцията не е особено голяма, защото има непредвидим вятър тук в това стълбище. И нали, смисъл, проблемно е. Аз като цяло се справих добре. Оцелих и пърте гонга за 45 цяло и нещо секунди. Доволен съм. Като цяло състезанието мина добре за мен. Направих грешки, сериозни грешки на някои упражнения, но така може да всичко е идеално. Надявам се следващия път да участвам в това. Това е. Thank you.